Започваме с темата на деня. Продължаваме промяната. Демократична България поискаха от президента Румен Радев време за законодателни антикорупционни промени, преди да им връчи втория мандат. В студиото е Божидар Божанов, заместник-председател на парламентарната група на коалицията. Добре дошли, господин Божанов. Здравейте. Искате ли разяснението да направим в самото начало? Казахте ли днес на президента Радев да спре процедурата по връчване на мандати? Това, което казахме на президента, е нашия конкретен план, който включва първа стъпка опит да прокараме декларация на Народното събрание с 160 гласа, с която всички участници в нея да се ангажират с една законодателна програма, свързана с борба с корупцията, съдебната реформа, повече справедливост. Защо изобщо тръгваме в тази посока? Защото смятаме, че политическата криза, в която очевидно се намираме, в нейната основа е липсата на именно тези реформи в прокуратура, служби, независим съд, МВР и така нататък. Така, как е съотносима обаче тази декларация към взимането на втория мандат? Защо поискахте от президента да спре процедурата? Казахте, че ви трябва 2-3 месеца, чухме в новините. Защото успешното минаване на всички тези закони и решения, Закон за съдебната власт, избор на антикорупционна комисия, наказателно-процесуален кодекс, Закон за личния фалит и така нататък. Успешното гласуване на тези промени е предусловие за започване на разговори за правителство от наша гледна точка. Ние не можем на този етап, в ситуацията, в която се намираме и в ситуацията на политическа поляризация, в която сме, просто да оставим всичко и да кажем каквото било, правим правителство. Но вие казвате, че поставяте условия, за да вземете втория мандат. Въпросът е, че Конституцията е поставила условия да вземете втория мандат. Тоест, вие не можете да избирате дали да го вземете или не. Да. Нашето условие е да опитаме, след като минат тези закони, да направим реално усилие за правителство. Иначе, ако декларацията не бъде гласувана или бъде саботиран процеса по тази антикорупционна реформа, ние казахме и на президента, че ще върнем мандата неизпълнен, когато той ни бъде връчен, и ще сигнализираме, че смятаме, че такова мнозинство няма, ако действително добре, такова няма. Първа стъпка, казахте, декларация. Разбрахме, че тя може още тази седмица да бъде разгледана в парламента. Вие да я внесете, вече виждам, че сте я и разпространили в доста големи детайли. Там детайлно сте описали какво точно искате да промените във всеки един от тези закони, които предвиждате. Ако се окаже, че в парламента всички подпишат декларации, те лесно се подписват декларации и кажат, да, всички ние подкрепяме, искаме да има подобно нещо, да има подобна антикорупционна реформа, то тогава взимате ли веднага мандат? Не. Пак казвам, недоверието, което не просто ние имаме помежду си, недоверието, което гражданите имат, избирателите имат към нас, е защото не сме показали достатъчно, че тези реформи се случват наистина. Декларации действително всеки може да подпише, да каже, да прочете, дори може би да гласува. Затова предусловието да поискаме мандата в крайна сметка, да ни бъде връчен и да направим реален опит, е тази законодателна програма да бъде изпълнена в цялост, антикорупционната комисия да бъде назначена. Тоест, вие смятате мандата да го поискате в момента, в който мине първо четене на всички тези закони или пък второ? Второ четене, второ тъй като четене. Знаете, 3 месеца. Между първо и второ четене се случват най-големите зулуми върху законодателството. Ние в декларацията все пак искаме ангажимент към доста голяма конкретика, особено по Закона за съдебната власт. Тъй като действително между първо и второ четене може да настъпи всичко. Тогава отмятане от предварително гласуваната декларация би имало политически негативи за този, който наруши своето предварително обещание. Още в първата точка, която посочвате във вашата декларация, става ясно, че са ви нужни 160 гласа. Не само 120, 121. Така е. Ние търсим широко мнозинство, защото в тази политическа криза ние с 39 народни представители не можем да поемем цялата отговорност за това да има редовно правителство. Не искаме, освен че за попълване на антикорупционната комисия са нужни 160 души, т.е. това число идва от там. Но ние не искаме някой да остане отстрани и да плюе, както сме свикнали в последните народни събрания, тия гласуваха с уния, тия вижте ги как на таблото новата коалиция и така нататък. Това би според нас останало на заден план, ако се търси широко мнозинство. Къде оставяте обаче място за някакъв вид така компромиси между вас и останалите, които да ви подкрепят, тъй като вие в момента пишете едни условия на един лист и казвате на всички 160 човека трябва да ни подкрепите точно това, което ние сме написали, без никакво мърдане, иначе не взимаме мандата и няма да управляваме с вас.
Първо, ако някой има допълнителни мерки за излизане от политическата криза обаче, не е просто да се извади нещо от програмата и да го сложим в декларацията, защото тя тогава ще стане 30 страници или може би 100. А конкретни мерки за излизане от политическата криза. Ако някой предложи такива, ние разбира се сме отворени да ги включим. Ако някой има желание да редактира конкретни текстове, ще ги обсъдим. Тази декларация се внася именно за да бъде обсъдена. Така че това е, ние изхождаме от тази позиция, че това за нас са мерките за премахване на предпоставките за политическата криза. А именно прокуратура, служби, правоохранителните органи, че те не се грижат за това да няма корупция в страната, за това когато някой извърши корупционно престъпление, той да бъде наказан, а когато не е извършил, да не бъде атакуван като с бухалка, тогава ще може да има и нормален политически разговор. Преди това никой на никого не вярва, включително избирателите на нас, че ние като седнем на една маса да си говорим за техните приоритети, а не за това как да ползваме бухалките и чадарите на прокуратурата. Кажете, тъй като господин Денков днес спомена пред президента Радев, че мястото на корумпираните политици не е в парламента, с кое от законодателните предложения, които вие имате, смятате да изведете от парламента корумпираните политици и кои са те, ако можете да ги назовете? Именно това е, че ние политиците не трябва и не можем и нямаме това право да посочваме ултимативно кой трябва да се махне от парламента, кой е корумпиран и така нататък. Това е работа именно на прокуратурата и в крайна сметка на съда. Когато обаче тя не работи, когато тя не е повдигнала обвинение за корупционни престъпления, когато има чадъри от една страна, има бухалки от други, т.е. едни хора ги заплашва с досъдебни производства срещу неизвестен извършител, който всеки момент могат да бъде привлечен като обвиняем някой, тогава този разговор се отива на политическия терен. Тогава ние почваме да влизаме в ролята на прокуратура и съд, защото прокуратурата не си върши работата. Кажете конкретни промени, с които смятате, че корумпираните политици ще останат извън парламента на следващите избори. В Закона за съдебната власт създаваме структурните предпоставки прокуратурата да започне да работи, да е отчетна и отговорна. Създаваме също така предпоставки за независим съд. И във втората точка приемаме антикорупционна комисия по процедура, одобрена от Европейската комисия. Тоест не просто ние ще извадим едни хора и ще кажем, той е наш, този е ваш. Това е прозрачна, честна процедура, по която от 160 човека ще бъдат избрани 3 членове на антикорупционната комисия, които ще могат да разследват, имайки разследващите правомощия, корупционни практики. Колко са корумпираните политици в 50-тото Народно събрание, господин Божанов? Не знам, защото не е моя работа да ходя да броя и да правя досъдебни производства. Вие имате представа все пак. Колко, горе-долу, на пръв поглед? Колко смятате, че са корумпираните, чието място не е в парламента? Нямам отговор на този въпрос, именно защото не трябва аз да го давам. Ако ние продължим, защото ние това сме го правили, ако продължим да казваме ти си корумпиран, от отсрещната страна следва същото. Не, тогава ти си корумпиран, а отстрани прокуратурата стои и не прави нищо. Кога? Целта на всички тези реформи е прокуратурата да влезе в тази роля, ние да излезем от нея и тя да посочи, ама със съответните доказателства. Не с изтече един документ от някъде, значи ти си корумпиран. С доказателства... Защото господин Денко вече спомена за това, че има в парламента, затова ви попитах кои са точно, за да стане ясно. Иначе да, вие очаквате от корумпираните политици да ви подкрепят, за да не влязат в следващия парламент. Звучи малко странно. То имаше един вид, който завърши с поименно колега. Точно знаете така. Го. Пак казвам, ролята е на прокуратурата и ние с тези реформи, които предлагаме, е тя да влезе в тази роля наистина. Най-накрая. В тази декларация също фигурират и промените в службите за сигурност, нали така? Да. Ще продължите ли и смятате ли в тези 3 месеца, които поискахте от президента, да промените закона така, че да се сменят шефовете на служби? Ние, това, което предлагаме в декларацията, е друга част от реформата в службите, а именно периодичните тестове за интегритет и лоялност, които трябва да се правят, за да сме спокойни, че в службите работят хора, които се грижат първо за националния интерес на България и след това за нечи частни и корпоративни интереси. Тоест правите крачка назад. Сега не искате смяна на шефовете на служби. Тази крачка би била последваща, защото шефовете на службите са само върха на проблема.
те са тези, които ще трябва да реализират тези реформи в крайна сметка. Интересен детайл е това, защото вие обвинявахте президента Радев, че шефовете на служби са негови хора, което означава, че към този момент сте направили реверанс към президента, като не сте заложили смяната на шефовете на служби. Нали така? Ами, то дори често прагматично няма да сме ние тези, които ще ги сменяме. Имам предвид премиера и Главчев. Но това, което съм предложили, пак казвам, са тестове за интегритет с полиграф. Практика в чуждестранни служби, добра практика, която понякога е прилагана и у нас, но недостатъчно систематично. С това, пак казвам, ще има един очистителен процес в службите, където, казано на жаргон и в кавички, пробити хора ще бъдат освобождавани. Подкрепа от ДПС и от ГЕРБ, как ще приемете на този етап за тази декларация? Както казах и преди малко, ние търсим широката подкрепа. Да не влизаме в разговора, ама този, това, пък онзи не. 160 гласа в този парламент не се намират лесно, особено... Той е вътрешен разговор във вашите среди. Вашите симпатизанти не искат да влизате в коалиция с Борисов и Пеевски. Да, тук, както виждате, ние за коалиция не говорим. Ние започваме много отдалеч, така че да имат увереност избиратели, че тези 160 човека, които подкрепят не само декларацията, а след това и законите, а след това и избора на антикорупционна комисия, всъщност вярват в тези реформи. Благодаря ви много за този разговор. Със сигурност ще бъде интересен през седмицата в парламента.